В днешното видео ще ви покажа как да си инсталирате CringeStars. Пишете CringeStars, отивате на CringeStars, първия или втория линк, натискате инсталиране на APK, и тук има бутон и трябва да го натиснете. И тук искали да се отново да изтеглите файла, аз казвам не, защото вече го имам и когато сте го изтеглили, така му и когато влизате и е много забавно. Така изглежда Shelly, Нита, Colt, Брок, El Primo, Роза и модовете са тези. В шопа така изглежда. Кринж после изглежда така. И струва джемове. В шопа има скинове и те са много. Надявам се това видео да е харесало. Абонирайте се за още забавни модове и чао!